И здравейте, приятели! Днеска ще реагираме на Перси, където прави негово мнение на протест срещу БФС. Ден от протеста. Днес е време да кажа и моето мнение, но преди да започнем това видео, нека се даде. Аз тук знам какво казва и хора. Перси казва да се абонирате за моя канал. Както виждате, там са се събрали много хора. И полицията, ще видите по-нататък в видеото, ги налагат с палки в заведение, където някои хора са си дошли с семействата да си хапнат или да гледат матча. И там фенове от цяла България се събират. Фенове от ЧСК, Левски, Ботев Врача, Черно море, из цяла България са се събрали. И са в едно цяло, което това не го виждаме толкова често. Просто това е много рядко вече. Сега, дали той ще успешен или не се знае. Вижте колко институции се задействаха. Прокуратурата срещу Борисов Михайлов, политиците, уволнение и така нататък. Имаше доста голям отзвук този протест не само в България, а и в чужбина. Даже и в чужбина са протестирали. Радвам се, че не са пребили стари хора. Че, например, ако беха пребили този човек, аз отивам и аз да протестирам. Не ме интересува. Просто, ако пребият възрастен човек, ви казвам, те са зенкари. Това е възрастен човек, който не знаем какво се му стане, ако, например, полицията го пребие. Както виждате, тук са си много хора от цяла България. Просто виждате, най-седне и са се събрали хората и колкото и да чуш. Много хора коментират как е възможно това, защо го правите. Не трябва да бъде по този начин. Ще не извинявате наистина много всички, които пишете по социалните мрежи и се правите на псевдоморалисти, защото псевдоморализма в България е много на мода. Вчера навънка доста хора пострадаха. Хора, които бяха дошли да го атестират, извинявам се, хора, които имаше и до тях доста невинни според мен. Не всички хвърляха. Не, дори да са хвърляли, и те не са виновни. Защото самите партии и самите министри не си вършат работата. Имаше една малка част от хората, които хвърляха, но агресията, която се получи вчера, е продиктувана от много неща. От 18 години безочие и управление, което няма как да бъде прието от нас, феновете на футбола. И преди да има още псевдоморалисти, които да напишат това ли е най-важно в футбола, да, футбол е начин на живот за нас. Това. Който го пише това, ви казвам, това е геймът. Значи, или е дебела свиня. Спортът е много важен. Както и футбол. Това за някои хора си е начин за живот. Аз колкото и да не тренирам футбол, това пак на мен ми е част от живота. Защото аз харесвам да играя в футбол. Това е важно. Извинявайте за рекламата.
Както виждате, гърмежи такива неща. Аз много не съм по тия пиратки или каквото и да е, защото аз не разбирам много. И от коалиция, ама просто аз тук ще си изразя мнението, защото според мен не трябва да мисли само за твоя задник и да мисли само какви пари ще изкараш и да не мисли за държавата. Колкото и да съм на 11, аз си живея в България. И това, което става в нея си, ме интересува. Защото това няма как да стане, да министрите на образование на такива неща да не си вършат силната работа, да си мислят само за техните пари. За нас това е важно и смятам, че не би трябвало да бъде сравнявано с други протести. Това, че футболните фенове, играта, която обичат и поддържат и живеят с нея, и децата им тренират футбол, и гледат и чуждестранен и български футбол, не означава, че е по-малко важно от това да протестира срещу държавата и срещу каквото и да било друго. Правилно мисля. Аз съм съгласен с Перси. Това просто няма как да стане. Не смятам, че е коректно да се намесват подобни неща и да се говори по този начин за вчерашния протест, като това ли ви е най-важно футбола. Да, спорта ни е важно. Да, обичаме спорта. И не обичаме 18 години да ни мачкат пияници и айде да не казвам какво може. Искаш ли да кажа аз? Лицемерни хора, които мислят само за техните задници и не мислят за техната държава и затова България няма да се оправи, докато ни управляват такива, които си мислят само за техните задници. Някои хора мислеха, че Бойко Борисов управлява лошо, но ето още кой управлява лошо. И още корупционните схеми да се въртат и да върват директно, всекидневно и да се усвояват ни пари и в България нищо да не се случва. Вчерашният протест показва много за българските фенове. Вчерашният протест показва, че българските фенове могат да бъдат заедно. Те могат да бъдат един до друг. Левски, ЦСК, Черномор, Берое, няма значение, Локото, Спартак Варна, Ботев Враца, Монтана, всичките тези отбори имат почитатели, колкото и да са малко, колкото и да са много, без никакво значение. Но смятам, че вчерашният протест зароди нещо много важно. Видя се, че хората могат да се обединят, дори да имат огромни различия и да са рамо до рамо срещу тази как да го кажа, да не съм гаден? Няма как. Първо. И второ, виждате, хората и се обединяват. И после полицията ги трепе с палки. Абе ще видите. Също тази измет, лоши сценки, определено, палежи, кофе обърнати, кола се щупи. Не трябваше точно да бъде така. Наистина, може би не трябваше. Но пак повтарям, как, по какъв начин тази наглост да бъде спряна, ако не се направи подобно нещо? По какъв начин да се види, че нещо се случва? Да видят институциите, правителството дори, хората по света, че нещо става и че хората искат да се борят за нещо, имат поне малко или много така характер да излизат и да се сборят дори с полицията. Не казвам, че полицайите са виновни. Те са длъжни да си вършат работа. Искам да кажа, че бях свидетел на много грозни комплексарски сценки от определени полицаи, което за мен не е нормално. Сега как са били продиктувани, не съм много убеден. Честно казвам, да имам провокация. Но сега ще ви пусна от заведението един къс отказ, преди да започне цялото. Ето в това заведение биха невинни хора и някои семейства,
които искаха да си седнат, да излезат малко на вечеря там и да гледат матча. Да видите за какво става въпрос. Гледайте как пребиват там невинни хора. Майко, как го отрепах. Гледайте как прибиват човек на пода, като той си е седял в заведението. Това просто е недопустимо. Преобърнали са цялото заведение. Като някои хора просто си стоеха там. Двама са на пода пребити и легнали до преобърнали столове. Вижте как ги бият тия, които си седеха мирно на масата. Защо беше всичко това? Вие работите тук ли? Какво става? Даже оператора не знае защо ги е прибил, като той беше там. Защо полицията са ги пребили, обърках се. И служителка, която работи в това заведение, тя не знае какво става. Как да коментираме това отношение? Защо? Да, как да го коментираме? Те са обърнали всичко в ресторанта с краката надолу. То хора, които празнуват, хора, които са заедно на едно място, биват смазани по такъв жесток и безочлив начин. Защо? Хора, които гледат мача или празнуват нещо друго, независимо. Това заведение да не биде само за футболни фенове, това заведение да не биде само за хора, които са влезнали там е така, защото им седи там. Искам да ви кажа нещо, в това заведение имаше унгарци. Чужденци, които бяха абсолютно мирно седнали до стадиона да наблюдават. Най-вероятно са подкрепили протеста, върнали се, седнали и гледат. Пребили с и унгарци. Майка. Мачо, когато аз също бях влязъл вътре и гледах. Да видя мача и така нататък. Имаше и дете, имаше бебе, на не повече от 3 месеца. С майка си и с баща си. Сега, надали това дете е останало там, може би хората са тръгнали много по-рано, но просто ви казвам, че не са били хора, които да влезат вътре да почупат заведението, всички стояха мирно, аз бях там. Аз бях там в това заведение по едно време. Но след това съм си тръгнал явно, преди да станало това нещо. Не е нормално.
Това не е нормално. Защо някой трябва да бъде пребиван на земята, който дори този човек, който тия хора бяха абсолютно мирно протестиращи най-вероятно, защо да ходят в заведението, ако не са. В смисъл, какво се случва? Какво се случва? И защо заместник директора на СДВР казва, че провокацията и това, което се случва между полицията и феновете е било продиктувано от бой между феновете? Това са пълни глупости. Сега след малко ще гледате кадите. Това са пълни глупости, пълни небивалици. Небивалици, които биват налагани, небивалици, които биват наслагвани и по този начин масовото население, може би, да се надявам, че не е така, ще повярва на тези небивалици и ще си каже, ето пак футболните фенове, какво правят? Футболните фенове поне се опитаха вчера. Поне стояха рамо до рамо един с друг и показаха, че е възможно обединение. Малко или много. Независимо протеста мирно или не. Но както и да е, излезе се. Сега ще ви пусна още едно видео, в което ще видите как група, няма да ги наричам някакси, както и да е, няма да споменавам никакви други по-специфични, спират хора, които си тръгват мирно от протест с деца и им казват в очите, нали сте големите мъже, бе? С палки, протектори, щитове и каски. След това тия хора биват най-вероятно задържани, не знам кой им се е случило, защото човека го спряха телефона от записа, пускам ви записа. Ама ние просто не ни позволявате да протестираме, бе. Ама не разбирам ти полицай. Викат на хората, които си тръгват спокойно протеста, да бе, нали сте големите мъже. Докато те полицаите вместо с умручия пребият някой, пребиват се с палки и такива неща. И после хора, които си седат мирно, и после им викат, нали сте големите мъже. Те полицаите без палки, без стик, без протектори, без никакви оръжия, те няма да се оправят. И после, да бе, нали сте големите мъже. И тук оператора, не знам кой е този човек, е оператора, казва, айде който има батерия да вади телефона да снима, да видят какво става. Няма батерия. Това не го има батерия, байки смърта. Бе, нямаше си тук да казваме. Протестираме, брат, какво правим? И полицаите кръстят всички на земята. Все едно са някакви престъпници. Но това са полицаите в България. Корумпирани. Да не кажа нещо по-сериозно. Корумпирани и просто нелогично мислещи. Какво да кажем за този запис? Нали сте големите мъже? Левите на земята, бе. Значи, не знам какви са изискванията, интелектуалните изисквания, за да те приемат в каквато и да била структура на Министерството на вътрешните работи, но ако разчитаме населението на подобен тип, как да го нарека, аборигенски изказвания и мутрински тип 90-те движения, мимики и така нататък, такива и така извиняват някои хора, може да се засегнат. Къде отиваме в крайна сметка? Вече има взети мерки, колкото разбрах от държавата, срещу това, което случи вчера.
Това ли са предприети мерки? Поземникарите викат: отдръбнете се назад, иначе срещу вас ще се пусне водна струя. Даже сега се пусна. Протестът дали ще е мирен или не, явно до там трябва да се стигне. Явно трябваше да се стигне до там. 18 години мизерия, 18 години кражби и скандали, 18 години безочие и българския футбол на дъното. А под дъното, знаете ли кое е? Няма под дъното вече. Ние сме там. Ние под дъното не може да падаме, ние сме го изкопали вече. Отдавна сме го изкопали. И... Перси да не каза, че футболните фенове са на дъното. Перси, футболните фенове не са на дъното. Самите управляващи България, министри и такива неща са на дъното. Честно да ви кажа. Честно да ви кажа. Аз съм потресен. Потресен съм. Да. И аз съм. Прибиха невинни жертви в там онзи ресторант и после служител, като напал и да си тегли един куршум, а после хора, които си тръгваха от протеста и те беха прибити. Вандалски прояви, може би продиктувани от много други неща. Задаваме един много конкретен въпрос. Защо всички фенове бяха събрани на куп? Защо всички фенове бяха събрани на едно място, не бяха разпределени както трябваше да бъде? Не са се били фенове. Но може би отзвука от това, което случи, може би ще да е по-малко, може би ще да бъде доста без проблеми, разбирате ли? Когато хората са разделени на определените места, както беше описано, че трябва да бъде. Но не, те бяха събрани. Това най-вероятно ще бъде използвано, пак казвам, с отговор на уния, няма да ги наричам по никакъв начин. Ето, виждате ли, феновете какво правят? От такива ли фенове да подадем отставка? Гледайте, долни. Съсипахте тази държава, съсипахте този футбол. Не ви писнаве. Знам, имало е през годините и други неща. Аз смятам, че цялата тази история е вързана с много хора вътрешно. Протести тази държава не просъществува в никога. Но по-добре да не има. Да. Тази държава през Сирия не е ключ, разбира се. Иначе няма стак. Това направиха Македония от Сърбия. Няма разканки, но да става мизерия. Да. Каве? Даже се запалиха и пожари. Майко мила, Господи апостоле! Кур за БПС! Кур за БПС! И смятам, че това, което се случи вчера, беше. Трябваше да стане. Трябваше да стане. Без него, често да ви кажа, не съм сигурен какъв отзвук. Дали изобщо щеше да се говори за това на следващия ден. Честно ви казвам. Защото в България се помни точно един ден, какво се е случило, ако не се случи нещо подобно, на следващия ден всичко е забравено, всички футболовете във Фейсбука
Айде да се обединиме да ходим и къде се обединяват те? Всеки път, като се обединяват хора, никой не излиза и излизат някаква редица хора, които просто викат. Следващия момент това се случи. Ето го от звука. Ето го от звука. Не казвам, че ще не се случва това нещо. Не казвам, но в България явно това е единствения начин. В България явно никой да му пука, като някой иска да се изкаже да е. Просто нямам думи. Купените медии, цензурите на почва. И така, какво да кажа повече? Освен да ми пусна кадри от самия протест. Или пък съм ги смешал вече, не знам, може би съм ги смесил кадрите от самия протест. Най-вероятно съм ги смесил. Не знам какво ви кажа, човек. Просто вчера беше ад. Наистина беше ад. Но явно е трябвало нещо такова да стане, че да се дигне някакъв шум. И така. Когато следваш вкуса си, не ти трябва... Стига де! Добре. Ние армия нямаме, армията ни е само за протести. Вие ги пазите! Вие ги пазите! Пазите ги! Тия също, които ходят да протестират. Ама и нищо не правим в момента. Ние просто стоиме. Все се ни рече не се запазен, ако имаше хора на стадиона. Аз просто съм потърсен. Българския футбол сигурно се питаме сега дали ще се оправи. Не съм много убеден, честно казвам. Буквално не съм много убеден. Може би да се надяваме, но наистина не съм много убеден. Ще видим. Всичко време ще покажем. И така, приятели. Благодаря, че бяхте с мен за първото видео. Надявам се, всички са били ранени вчера прибрани да са наред. Опа. Така. И аз съм съгласен с Перси. И аз съм съгласен. И според мен хора, моето мнение е, че ДПС мислят само за тях, не мислят за държавата, за нищо не мислят, според мен. И според мен трябва ДПС да са аут. Трябва да са аут. Разбирате ли? И затова заглавието ще бъде ДПС аут.